Главният прокурор Иван Гешев поиска среща с парламентарно представените партии и призова за дебат за съдебна реформа. Той заяви готовност за активен диалог с всички институции в процеса по възстановяване на законността в държавата. В свое изявление Гешев изрази опасения, че престъпността расте и гражданите чакат от институциите решения на кризите, които ни заобикалят. Затова изпратих персонални писма, отделни, до всеки един от избраните за народни представители 240 депутати. Прокуратурата на Република България ще ангажира целия си експертен потенциал, включително и с експертни предложения за промени в законодателството, с цел ефективна и реална правна реформа. Времето за политическо говорене изтече. Време е за незабавни действия тук и сега.